Здравейте, водолейчета! Нека да видим февруари месец за вас и тъй като записвам към средата на февруари, нека това четене да обхваща периода до към средата на март месец. Така че нека да видим, ще наблегна в енергията каквото излезе за вас, така че могат да излязат теми както в любовен план, в кариерен, в финансов, затова останете, може да ви бъде полезно. Хубаво е също отново да напомня, че това е колективно таро четене, не е персонално. Ако не резонира, просто го оставете за човека, за когото може би е предназначено то. И така, нека започнем. Какво се случва покрай вас? Усърдна работа. Някои от вас работят страшно много, възможно обаче да не ви плащат достатъчно за усилията, които полагате. Нещо ви притеснява, може да са и теми свързани с точно това. Пътуване. Много хубаво. Какво идва към вас, което не виждате? Какво идва към вас, което не виждате? Теми свързани с партньорските отношения, може да е среща, запознаване с нови хора също. Семейна стая. Какво идва към водолеите, които не виждат? Зрял мъж. Може да се запознаете с някой чрез вашето семейство. Някой от вас е възможно да се запознае с по-възрастен мъж или имат отношения с по-възрастен мъж. А ако вие сте мъж, е възможно да вие да влизате в тази енергия на озряване, помъдряване и така нататък. Нека да видим малко повече, ще поясня. Нека да видим това притеснение с какво е свързано. Бърнаут. Някои от вас е възможно да работят страшно много. Да. Работят страшно много, нагърбили са се с прекалено много неща, прекалено много задължения. Възможно да ви тежи, в смисъл да ви идва в повече. Може би е хубаво да поискате помощ, да делегирате някои от нещата, които правите, да поискате помощ. Какво още за това притеснение? Финансови проблеми. Някои от вас е възможно да ви изникнат непредвидени финансови разходи, но определено тук сега ми излиза и теми свързани с любовта. Тези от вас, които имат партньорски отношения в момента, притеснени сте. Нещо възможно да се случва. Финансово сте зависим от някой или не виждате стабилност с този човек. Трудности, но изпитвате и силна любов. Нека да видим това пътуване, което излиза. Пътуване. Определено ще пътувате някъде. Малко повече. С кралица чаши. Скорпион, рак, риби или някой, който има повече от водна енергия в наталната си карта. Много емпатична, духовна, мила. Възможно е и вие да влизате в тази енергия.
но определено виждам пътуване. Ако сте мъж с тази жена, ако сте жена, на място, на което обичате, чувствате се добре и така нататък. Добре. Това пътуване може да стане някакси импулсивно, неочаквано може да бъде. Това, което идва към вас и не виждате, тези запознанства тук, интерес. Тук тази долния ред излезе много интересен в енергията, в което идва към вас и не виждате. Изключително интересна енергия. Нека да видим тук запознанствата. Нещо е възможно да се обсъжда за проблемите ви с някой, ако имате отношения с някой. Някакво разочарование, отдръпване и възможно нещо недовършено или разстояние ви дели с този човек. Възможно да срещнете някой на разстояние, но тук виждам по-скоро отдръпване. Света ви дели. Разстояние ви дели или някакви много големи разлики вече ви делят. Възможно е човека да се е променил. Но е възможно да обсъждате тези теми в семейството си. Нека да видим тази фамилна стая тук. Нещо свързано с дома ви или с така. Определено някои от вас е възможно да споделят, да се оплакват за нещата, които се случват с семейството ви. Ако имате събиране с семейство или може да си поканите приятели на гости в къщи и да споделяте нещата, които ви тежат. Трудните моменти, през които преминавате, ако преминавате през такива, има и някакъв дисбаланс в отношенията, защото ще споделяте с това. Ще споделяте с хората за това. Нека да видим този зрял мъж, който излиза. Какъв е този зрял мъж? Ако сте мъж, е нужно да се отдръпнете от ситуация, която не се чувствате добре в нея. Също така е хубаво да се научите да бъдете сами и да се научите да внимавате какво казвате, как го казвате. Ако сте жена, контакт с освобождаване от ситуация с някой, с който не се чувствате щастливи, който на моменти или казва думи, които ви нараняват, или прекалено мълчалив на моменти. Но определено тук виждам някакъв дисбаланс с комуникацията при всички положения. Независимо дали сте мъж или жена, виждам комуникацията е много голям проблем. Излизане от някаква ситуация, която не е приятна и не се чувствате добре. И е свързано с помъдряване, озряване и така нататък. Нека да видим какво още. Естествено, че ще паднеш. Картите покрай мен просто обичат да падат, да хвърчат и това е положението. В началото много се дразнех, сега вече ми е все едно. Ако искат да падат, да падат. It's okay. Така, нека да видим в личен план какво се случва при водолеите, на какво е добре да обърнат внимание. Семейство, финансова независимост, брачни отношения,
Семейни отношения. Кралица жезли обърната. Тая кралица жезли обърната. Овен в Стрелец, недоволна е. Това може да е нечия майка, а може просто да е, ако сте мъж, отношения с такава жена. Има токсичност в отношенията, хубаво е да стоите настрани. Да. Какво още? Сега не е времето и мястото, блокажи по пътя. Липса на страст, енергия също. Правете планове за бъдещето си без да споделяте с другите и контролирайте себе си, чувствате емоциите си под контрол. Тук виждам и силни егота, сблъсъци на силни егота. Тази тема определено е свързана с неща от предишни животи или травми от детството пречат на отношенията. Това е възможно да пречи и на финансови проблеми, също е възможно да има. Разходи, проблеми. Тези от вас, които опитват да имат партньорски отношения, но така или иначе не се получават по една или друга причина, възможно е да е невъзможно, то по принцип всичко е свързано с нашето детство. Проблемите са от нещо, което се е случвало в детството. Някои от вас е възможно да е трябвало да бъдат големи, зрели за някои от родителите си, когато са били малки. И в момента е възможно да бягат от отговорност поради тази причина. Обикновено, когато децата влизат в ролята на партньор за някой от родителите си, се получава точно това. Трябва да бъде обратното. Родителите трябва да дават на децата, децата да получават от родителите. Когато родителя започне да очаква детето да дава, да помага, тогава се сменят ролите. Това рефлектира като детето в последствие, тъй като дава прекалено много, когато е малко. Резерва, който има от енергия, се изчерпва и в бъдеще. Той или тя избягва да бъдат отговорни по отношение на семейство, партньорски отношения. Те просто бягат от отговорност. Просто защото са давали прекалено много, когато са били малки. Това естествено отново не е приложимо за всички. Но определено виждам проблем с партньорските отношения, свързани с семейството. Заради неща, които са се случвали в семейството. Препоръчвам терапия, семейни констелации, водя хора в този процес. Ако имате желание, оставам на разположение. И ако мислите, че мога да ви бъда полезна. Нека да видим в кариерен план. Кариерен план за водолеите. Не може да прекъснете нещо, което по принцип трябва да прекъсне или трябва да се трансформира. В същото време обаче виждам, че правите планове за нещо ново. Не сте сигурни обаче дали ще носи изобилие, дали ще бъде успешно в финансов план това, или все още не сте направили крачка в тази посока. Възможно е да сте прекалено сурови със себе си. В смисъл, възможно е да сте прекалено критични към себе си. И поради тази причина все още да не сте направили тази крачка. Тук определено виждам засядане в някакви кармични опашки по отношение на работата ви. Тук отново, ако се спирате, да, супер раздвоени, объркани, не знаете какво да направите ли тази крачка, да не ли правите. Да, определено по-скоро се страхувате да направите тази крачка. И чакате. Чакате, докато дойде правилния момент, може би. Да, колесницата. Чакате да дойде правилния момент, вие да го усетите като такъв и просто да направите крачка в някаква нова посока. До тогава ви виждам заседнали в нещо, което е кармично в интерес, наистина, като че ли да трябва да правите нещо, което може да не искате много да го правите, или да търпите нещо, което по принцип да не искате да търпите, но ви се налага в момента.
Но определено виждам, че имате планове за бъдещето. Но сами се спирате, вие сами сте си блокаж в момента. Когато сме си сами блокаж на себе си в момента, отново е възможно да има травма с някой от родителите. Изобилието, за съжаление, минава най-често чрез майката. Ако имате конфликт с майка си, е възможно да не може да привлечете изобилие в живота си. И това е възможно сами да се спирате, сами да се блокирате. Отново, ако някой от вас не желая да се лута в порочни кръгове, оставам на разположение. Съветът към вас какъв е? Да търсите щастието си, това, което ви кара да се чувствате добре, това, което обичате да правите. Проучете онлайн, може да трябва да учите нещо онлайн. Но определено съветът е прекрасен. Слънце и двойка чаши. Това, което ви кара да се чувствате щастливи, това, което обичате да правите, това правете. Това беше, мили водолейчета. Надявам се е било полезно. Прегръщам ви, пожелавам всичко хубаво и до скоро.